Започваме с стъпка под скок с десния крак пред левия. И раз, два, три, четири, пет. Стига. Стига. До толкова. Стигаме до пет. Айде. И раз, два, три, четири, пет. Стъпка под скок, стъпка под скок, стъпка под скок, стигахме до 5. Сега 6 е прескок с левия крак назад, с гръб в посока на движението. Внимавайте. Всичко това съм получил. Няма шанс. Ай. 3 и раз, два, три, 4, 5, 6. Прескок. Стъпка, прескок вече. Айде, почваме. 3 и десни, леви, десни, леви, десни подскок, леви подскок, прескок, прескок, прескок. Айде, 3 и десни, леви, десни, леви, десни подскок, леви, прескок с десни, леви. И десния трябва да остане свободен. Броиме. До тук до къде стигнахме? До 6 ли стигнахме? До 6 или до 7? Не чух. До къде? До кривата круша. Ясно. Айде. На вас да го показвам ли? Знаете ли си го? Еми като не го знаете, как няма да ви го покажа? Сега ще ви го покажа. Айде. 3. Продължаваме нататък. И раз, два, три, 4, 5, 6, прескок, десни, леви. Трябва да завършите с левия крак, тежестта да остане на левия крак. Внимавайте, че има един подскок. Айде. И десни, леви, десни, леви. Десни подскок, раз, прескок, раз, леви. Подскок с левия крак. Продължаваме. Броиме. Броиме. Това е инструктор Алекс. Тя също може да ви показва. Заповядай, Алекс. Айде. И раз, два, три, 4, 5, 6, 7 и подскок. Алекс, ти си тук, аз съм в това кръг тук. Айде, готови сме. 3. И десни, леви. Десни, леви. Десни подскок. Хоп, прескок. Хоп, подскок. Десни. Хоп. Стига. Стига. Много ще ви дойде. Ще ви дойде. Айде, давайте сега. Продължаваме нататък. Имаме само още... Дам си. Броиме до 13, знаете. За разлика от това всички хореографии, нали знаете, може да говорим да броиме до 8, ама аз се научих и до 13 с това хоро. Айде, давайте. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, 9, 10. О, стига. Айде, подред. Айде, 3. И 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 и подскок. Раз, два, хоп. Левия, десния, левия, десния и стигнаха до 13. Айде сега броиме. 3. Който не го е учил, ще има шанса днеска да го научи. Минаха вече 2 минути, значи почти сме вече в рамките на нормалното. 3 и десни, леви, десни, леви, десни подскок, раз прескок, раз и раз, два, хоп, подскок, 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 подскок. Проеквали до 13. Нека преброили до 13. Не можахте ли? Ама айде де! Айде броиме. 3. Давай. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, 9, 10 подскок. 12, 13. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, 9, 10, 11, 12, 13 и пак. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, 9, 10, 12, 7